Здравейте, хора! Днеска пак ще правим какви палачинки? Обикновени. Обикновени палачинки този път, а не американски. Слагаме 4 яйца. Равно количество. Равно количество, както мама казва. Брашно. Мляко. Мляко 400 мл. 400 милилитра. Ванилена захар. Ванилена захар. И малко масълце. И яската започва да бърка. Ако си спомняте, имах един шорт, в който правим американски палачинки. Едно последно, че без това е само едно. Да ми използваме, нищо няма да ми стане. Айде, дай. Правихме американски палачинки. Малки. А сега правим нормални големи палачинки. Малко по часовниковата стрелка. Това е ванилената захар. Това е ванилената захар. И почва да мирише вкусно. Интересен факт за мен, аз много обичам ванилия. Обикновена захар. Чайна лъжичка. Да. То верно няма да ми стигнат. Ще правим втора част. И сега добавяме мляко. 400 мл. 400 милилитра. Просто ми е много трудно. Реклама на чашата. Не знам дали имаме право. Имаме право. Така. Все пак, нали, аз ставам ютубър. Започвам да добавям брашно. Добре, след малко ще почна от начало, защото няма да ми стигнат тези минути. Не минути, а секунди. Бъркай. Ами до след малко.